добре ли е една дама, която вече е забременяла, да има нормално движение? Колко точно е нормалното движение? Аз казвам на моите пациентки, вие не сте болни, вие сте бременни. Водите един нормален начин на живот, без да се преуморявате. Сега, ако пациентката има някакви оплаквания, кървене, болки, рискова бременност, вече в по-напреднала бременност, ниско прикрепена плацента или някакви други прокървявания, нещо, което усложнява бременността, естествено тогава могат да се ограничат движенията. Скъсена шийка на матката също. При нея също трябва много да се внимава с движение. Но ако бременността си е нормално протичаща, без усложнения, няма никакви предразполагащи фактори, жената може да си води нормален начин на живот, без да ходи на маратон, например. А какви са подходящите спортове, ако е свикнала да спортува, защото е ясно, че трябва вече да е на облекчен режим и с напредването на самата бременност? Какво е препоръчително в тези ситуации да прави? Да речем само да ходи на разходка или йога за бременни? Да ходи на разходка, не да чича, да не вдига тежести, йога за бременни. Всъщност в момента има доста занимания, които са насочени към движения, специално създадени за бременни. Дори съм чувала и за гимнастика за бременни, пилатес за бременни. Каквото жената прецени и сметне, че ще е приятно да го прави.